Припомням, че единственият начин всеки един човек да е силен, да устоява на трудностите и да може да се бори срещу несправедливостите, основното нещо е да е икономически стабилен. За това се изисква икономически знания и практически умения. Във връзка с това виждаме протести, контрапротести, протести в подкрепа се организират отново с пари. За всичко трябват пари. Фирми биват придобивани и заплашвани именно чрез някакъв такъв икономически отпор. Именно икономически удрят всеки един от нас по джоба. Именно чрез липса на пари ни контролират, манипулират и правят абсолютно всичко с нас, което си пожелаят. Затова напомням, в Together Academia издателството от вчера до 10 януари има 10% отстъпка във връзка с коледните и новогодишните празници. Влезте, разгледайте книгите. Ако искате лична препоръка, ще ви дам откъде да почнете. Книги за начинаещи, книги за напреднали. Всеки един от нас трябва да стане икономически осъзнат. След това на практика да ги прилага нещата и по този начин нас няма да могат да ни управляват. След това ще можем да се сдружаваме в фирми, в компании, в начинания, в фондации, в всякакви инициативи, които ние искаме и само по този начин можем да върнем България на един по-добър път за развитие. Влезте, поръчайте книги, четете и се образовайте. Оставям линк долу в коментар, за да може да ги разгледате. Сега има отстъпка, ако са ви били на високи цени, поръчвайте. Налично мога да дам препоръки за книги за начинаещи, книги за напреднали, книги за бизнес, за предприемачество, дори за личностно развитие. Ние също трябва да започнем да мислим и да виждаме истината, а не това, което те искат да ни представят. Затова Together Academia минус 10%, още 29 дни. До скоро!